докосвай, моля те. Ти май забрави, че брака ни е фалшив. Моля да не ме докосвай. И аз не знам какво трябва да направя. Какво да правиш? Иксан си, не събуди ли се? Да, майко. Искам да поговорим нещо. Нещо ли е станало? Нищо не е станало, синка. Ела да поговорим. Стани. Какво, май? Трябва да ти кажа нещо ми искам да запазиш. Нещо ти джири стана? Не, спокойно, нищо не е станало. Добре ли? Тя е добре. Трябва да разбереш. Вчера ходих от тях и присъствах на нейния годеж. Какво? Да. Съжалявам. Това не може да е истина, Инчи! Иксан! Ела при мене, къде си? Иксан! Кой мъжи? Спри се, Иксан! Не дей! Не може Не да дей! е истина! Иксан! Иксан! Моля те! Иксан! Ще оправим нещата! Спокойно! Иксан! Иксан! убия всичките! Иксан! Спокойно, синко, спокойно! Стига! Не може да е истина това! Мамина принцеса, каква прическа иска на мама Горгоричка? Плитка да съм красива. Плитка ли искаш, мамо? Добре, ще ти направи на мамо, пиленцето златно. Какво ли става с Катринджи? Не знам. Аз това си мисля. Седа е минала цяла вечност. Да? Браво, Кеса! Добър вечер! Се спазихме, всичко се както трябва по традиция. Бихте ли искали да взете с мен, по-скоро канеме на вечеря с мен? Разбира се, че бих искал да изляза с вас на вечеря. Колко да съм готова? До 9 часа. Добре. Ще се видим в 9, сладке.